42. А? Горе. Колчето зелен. Чакай, едно по едно ги хващи, чакай, пусни малко. Па добре, ко? Лан кофа. Бая пашвака това, бе. Да. И морунгела и това. Морунгела такъв не съм виждал никога до сега. Ах, ти парче. Никъде и на Дунава не сме фащали. Ти може да си фащал, аз не съм. Виждал даже. Тук в Гърция фащаха, че са такива. Я пак, бе, целувай, бе. Ай, снимайте, да. Аз съм на видео, спокойно. Гледай тука, бе. Айде. Не бъде ясно. Нали знаеш, че пеш ще ги бъртиш и тия риби? Добре, ма иначе как да му затворя устата? Айде ти кленче. Ей, то обърна гърба. Обаче баяс обърна. Какво обърна? Те симулират, бе. Ай, ти добре ли си, бе? Това каква сила е? Кръв ли има вътре, бе? Да. Откъде? И от некоя. Той нали го чиста. Само една няма май да се оправи. Всичките ще тръгнат. Ами къде да стъпи малко? Аз настъпих една без дис. Диша ли? Диша, да. Ще се оправи. Само спръчка я бутни към течението. Диша бе, как няма се оправи?